Професоре, преди всичко добре дошли в България. Как се чувствате? Всичко е много очарователно. Чувствам се добре. Това е преживяване, от което научих доста. Какво ви направи най-силно впечатление? Това, което ми прави най-силно впечатление, е фактът, че хората в България са много фокусирани около изборите в Америка и наистина знаят много неща по темата. Добре, говорейки за президентските избори в Америка, нека изиграем една игра. Аз ще казвам думи, а вие първата асоциация, която ви хрумне. Започваме с кампания. Една дума. Необикновена. Защо? Имаме кандидат, който няма абсолютно никакъв опит. До сега такава ситуация не сме наблюдавали. Говорите за Доналд Тръмп. Какво още? Кажете какво мислите за господин Тръмп. Виждаме една телевизионна звезда, която иска да стане президент. Така че това определено няма да са нормални избори. Казвате телевизионна звезда. Какъв обаче е неговият профил? Доналд Тръмп е творение на медиите. През последните 15 години, всяка седмица той е по телевизията. Тръмп е знаменитост. Ние се интересуваме повече от звездите, отколкото от политиците. Неговата сила е популярността. Колкото до слабостите му, той трябва да разбере истинските проблеми на хората. И сега мнението ви за Хилари Клинтън. Какви са нейните шансове за Белия дом? Много добри шансове има. Определено сега тя е любимката. Американците не харесват това, което Тръмп казва за жените. Заради всички тези скандали, видеозаписи, аудиозаписи, Хилари набира голяма преднина. Това е една от най-личните кампании, които някога сме наблюдавали. Няма дебати за съществените проблеми, има само лични нападки. Всеки разказва колко ужасен човек е другият. В крайна сметка, Хилари Клинтън ще победи. В България също ни очакват президентски избори, но ние сякаш не сме много заинтересовани от вота. Ще ви помоля за едно кратко послание към българите. Защо е важно да се гласува? Важно е да се гласува, защото това определя кой ще управлява вашето бъдеще. Идеята на демокрацията е самоуправление и избор. Да, трябва да спазваме правилата, но можем да изберем човека, който създава правилата. Вие имате 21 кандидати, нали? Да. Мисля си, че ние просто можем да мечтаем да имаме 21 кандидати. Много от американците не са щастливи от избора, който имат. Част от хората виждат и двамата кандидати по негативен начин, а в края на деня трябва да изберат един от тях. Добре, но 21 не е ли много? Както ви казах, на нас ни се иска да имаме повече от двама. Може би и не чак 21, но повече от двама. Все пак помислете си, вие имате много хора, от които може да избирате. В Щатите е просто единият или другият. Това е. Това е и причината много от хората да не желаят да гласуват. Просто не харесват нито един от двамата кандидати. И за финал, любопитен съм, ако имате шанса лично да посъветвате двамата кандидати, какво бихте казали на Хилари Клинтън и на Доналд Тръмп? Моят съвет към Доналд Тръмп е: научи проблемите на хората, подготви се повече. Това е отговорна позиция. Колкото до Клинтън е да бъде по-малко предпазлива. Гражданите очакват да общуваш с тях. Не се страхувай, че може да кажеш нещо неуместно. Нещо, което ще ти навлече проблеми.